Здравейте всички, аз съм Готка47 от Водохест TV и добре дошли на поредния епизод на Brawl Stars, където аз ще играя с Shadow Hex. И в днешния епизод искам да ви напомня, че в описанието на този клип са кретени промокодове към OZONBG и desktop.bg. Ползвайте ги, получавате яко намаление, подкрепете мен и канала ми. Също така, ако сте станали член ниво 3 на моя канал, можете да влезнете в Minecraft сервера Voodoocraft. За повече информация, нашия Discord сервер, линк в описанието, абсолютно всичко е там. Също там са моите тениски. И накратко, Brawl Stars с ето пич там, промокодове в описанието, тениски, Minecraft сервери и това се опитах да е най-бързото интро правено някога. И какво ще правим всъщност днес? Ще играем с Нани, защото имаме няколко игри, за да отключим още тири. И вижте какъв мощен анбоксинг съм събрал. Имам мегабоксове, поне колко са? Три? Четири? Поне четири мегабокс, само това ще кажа. И ще играем, какво да играем? Ще играем малко Gem Grab, тъй като не сме го играли от супер много време. И ще си направим победите с Нани, след това ще отворим кутиите, да не се падне някакъв нов герой. Искам нещо легендарно. Тара-та-тара. Сега. Ти знаеш ли историята? Да, ти отивай и ги дебни, аз ще умирам в центъра. Бам! Оле, малето. Той Брок пуска огън! Тук има Поко. Поко! Как не го убих? Добре. Добре. Добра съм жертва, това беше от моя страна. Ще ти кажа нещо. Пъпеша! Пъпеша идва! Пъпеша завива! Пъпеша се върти! Ба! Пъпешът на смъртта. Мале, как Оле, това Поко как маджуква? Оле, това Брок е отвратителен. Ракетите му остават огън по земята. Бах ти лошия. Така. Зомби зад тебе, Шадоле! Пръснах го! Оу! Пъпешът на смъртта, дами и господа! Бум! Кога, как ме уби? От толкова огъня майма изгори задника. Аз си гледах пъпеша. Каква комбинация? Завъртаме се, спин и нищо. Трябва помощ. Той го дръпна. Чакай, той го уби. Брок отива към него. Аз качвам. Какво направи то? Той ми доджи на атаката със скока си. Той Брок е господ. Добре, назад. Ние сме назад. Добре. Аз съм гроба назад. Брок! Та, спаси го нашия, браво! То Брок беше много страшен човек, лад. Добре, Пъпеша вече вижда целта си. Трябва да убива Барли с Пъпеш. Това е. Давай. Много ме... Още не съм свикнал да играя с този герой. Много малко купи съм, много малко съм го играл. Но от време на време е така като... Не, тук... Аз имам проблема. Да обикарам. Ще заобикараш, ама те превзеха центъра. Се опитам аз да влизам! Барлито обаче той ме мрази, май. Да, като гледаш. Това ми е кънтър човек. Той ме трябва отдалеч. Трябва да се реда лута. Yes! Тия мут. Барли. Оп, оцелен веднъж. Оцелен втори път. Пъпешът на смъртта, дами и господа, той идва. Бум! Не оцелих Барлито. Къде ги? То се прецака лута. Много добре. Внимай какво правиш. Барлито има... Барлито подпали центъра. Барното подпали центъра. Нашата им взе стените. Аз май добра идея взема се хилна. Браво на нашата, браво, добре се справя. Искам да събра за пъпеш, бе, човек. Йес, оцелил го. Би, буп. Взимам и бягам, бягай. Пъпешът. Пъпешът. Не, пъпеш. Видях, че ме спаси! На колко хил съм дал? Аз ти казах, не пъпеш! Ох, браво! Пъпе... Днеска не ми върне с пъпеша. Здравейте всички, аз съм пъпеша. Аз да отида настрани или... Не, ще стоя с... Аз ще мина встрани. На мене ми е проблем с зареждането на първия лото, то нашия го убиве, браво. Така, не ме виждат. Трябва спра да ползвам ауто ем. Какво се случва тука? Леле, това би ако ме удари... Би ако ме удари, ще ме убива от фул хелт. Да. Разбираш ли? Така че внимавай. Нещо е такова ще стане, да. Ама той ти не може да убира. Аз имам... Пъпешът на смъртта напада. Той вижда както са бум! Както са унищожен, дами и господа. Кам... Оп!
Мечката се показва, аз се ударих веднъж, тя се скри. Оп! Пъпешът на смъртта напада, дами и господа, той търси, той завива, той не отзива! Той взе стената! Умирам, умирам! Аз съм укротител на мечки, спокойно. Ти си укротител, ама... Нищо, нищо, аз добре ги занимавам. Бум! Чакай, ще убият! Пам! Памче! Памче! Не! Ще му уби! Усещам го! Бягай, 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 бягай! Просто бягай! Оле, човек! Човек, това е доставка ли? Абе, мишки, това цели един път ще умрете. Пам, влиза човек като робокоп вътре. Ни пука въобще. Аз съм много, много съм крив. Дава едно. Да, знам, че дава едно, ама. Има нита. Аз имам 1500 хелт, съм много крив. Аз ще сритам. Прогонете я насам, ще сритам. Ха! Аз... То ми скара кълва, бе, брат. Че идеята е пъпеша! Не, мечката спаси! Да. Мечката е спаси от пъпеш, човек. Това беше нещо много unlucky. Тия ни настигат, ей. Да, виждам. Страх ме е да влезна вътре. Има нита! Аз ще вляза! Убиха човек! И отново бягам! Бягай, бягай. Така. Добре, в защитена зона съм. Пъпеш. Искам само един пъпеш, моля ви се. Пъпешът на смъртта, той напада, дами и господа, той гони, той завива, той идва. Бум! Взех я умрях! Взех я умрях! Взех я умрях, човек. Много е забавен тога. Ультимейта на... На Нани е просто толкова забавен, толкова спеш. Мисля, че е време за това, което всички чакаха. Анбоксинга. Но преди да започнем с анбоксинга, разбира се, имаме традицията, тъй като сега има вируси. Котю и Shadow Hex ви препоръчват, мийте си ръцете редовно. Ползвайте дезинфектант, маски и такива неща. Защото ако се разболеете, няма да фармите толкова много на Brawl Stars. Аз ви гарантирам. Леле. Фу! Как мириши, не? Айде, стискаме палци, Готю! Ракията на Стинуей от гномски приключения. Оле, сега, въпросът ми е откъде започваме? От началото, нали? Ами добре, направо правим така, взимаме един биг бокс, в който 100% ще има точки за сърч! Точки за сърч, не мога да повярвам. Аз сега ще предвиждам между другото и ще познавам кутиите. Какво ще ми се пада от тях? Няма, нали, невероятно. Е, това тук са точки за сърч, защото не мога да ги дам буквално на никой друг. Тук отдолу какво имаме? Точки за сърч виждам. Точки за сърч! О, и Star Power! Star Power за 8 бит! Това Star Power, когато убият 8 бит, той се ревайва. Ама само първия път. Е, малко ли е? Да, това ми звучи много готино, ако играем Dual Showdown, като ме убият да се съживя. Добре, щастлив съм. Точки за сърч. 200 токен да бора, живота е хубав, не се оплаквам. Сега, точки за сърч, аз забравя да предвиждам вече. Да, точки за сърч. Така, тук е голямата кутия, точки за сърч. Ето и къде са точки за сърч. Какво ви казах? Едно пинче за сърч. Браво бокс, точки за сърч виждам аз. Дай! Даже ми даде точка за сърч, даде ми само злато. Кутиите, отново кутиите ми дават само единствено злато. Тие точки няма да ги взимам, защото ако ми се падне герой в бъдеще, мога да ги сложа на него. А иначе ще ми даде просто кутия. Така че това е разумно, нали? Аз съм разумен човек. Да. Точно колко герои ти остават на теб? Не знам. Биг бокса колко гол ще даде? 400! 24 голд и 200 токен да бъра. Пак дава нещо. Голд. Тука. Още голд. 155 голд. Тука. 407. Още голд, моля. Ето тука. Още голд. 152. Тук какво има? Голд. Какво се падна? Ей това. Ах, след толкова злато! Баща, ето защо се запазих точки, сега мога да ги дам на него! Yes. Добре, не мога добре, да повярвам, добре. Не мога да повярвам. Ако не сте харесали този клип, ви пожелавам една седмица лоши анбоксинги. Това е, аз проклинам вече. Но ако сте харесали клипа, ви пожелавам да ви се падне на вас правото, ако го нямате. Това е. Харесайте клипа за повече късмет. Аз съм сигурен, че този клип ще има много харесване сега. Още точки за спраут. О, аз никога не съм го играл този герой. И знаеш какво ще стане са? Моя спраут е на четвърти пауър, ти сега ще го вигнеш на 7-8. Отворих още една кутия и ми даде точки за него и ми даде Star Power автофокус. Ултимейта на Нани да прави 2500 бонус демидж отгоре, ако е летял много време. В смисъл, колкото повече време лети, толкова повече демидж прави с 2500 отгоре.
What? Ако ти достави ланшотваше, майко, не мога да се предсадам. Атомна бомба. И ми дари и гаджет за сърч, същия чест. Адам, да може да се телепортира напред. И токен да бори. И токен да бори, кова тако ти е. Гледайте какво става. Добре, следващия бигбокс не може да има и тук късмет, нали? Добре, точки за спраут. И джемчета. О, добре. Аз смятам, че това беше много готин анбоксинг. Надявам се да сте праснали лайк и да сте се абонирали. Абонирайте се, вижте каква хубава анимация. Защото 30-40% от вас не са абонати. Абонирайте се, да не спускате бъдещи такива клипове. What? Ти си, имаш същия герой? Да, затова. Мислях, че го видя. Добре, аз от първи лево ще го направя директно. Директно... Седми. Аз и тръгвам от този клип. Добре. Еми, айде да разцикаме новия герой. Айде да разцикаме новия герой, аз съм супер щастлив. Това беше... От много време няма такъв сочен анбоксинг. Аз съм щастлив. Барабим барабум. Черна нинджа. Сега как работи този герой? Просто хвърлям бомбички. Да, и мога прехвърлям стени. Оле, това е... Много странно. Е, оставете ме, бе! Твари мръзка. Оооо, видя ли го това? Той не може да избяга. Той не може да избяга, но може да дойде да ме прибие. Добре. Може би трябва да се крия повече. Да. Твой герой е много за криене. А! Бум. Добре, толкова пръснах. Оооо, убил го! Ей, това тъмън порасна. Давай. Аз съм малкият да, чесън. О, няма тук, брат. Затворена е граница. Съжалявам. Защо? Ти така тук мога ги тормозиш адски много. Това да, се ядоса. А ето, бро. Чакай. Объркал си се, брат ми. Дай, служи барикада. Затворено е, брат ми. Няма влизане. Утре. Не, наше им дари джемовете. Гледай, границата е затворена. Оле, колко демидж. Отваряме границата! Не! Че беше спешно! Бягай! Давай! Дядката идва! Той носи ракета! Нашия ги би! И това нашия направо ги отнесе! Човек, тоя дядка, аз мислих, че е слаб началото, ама толкова е здрав всъщност. Затварям ви! Да, опа. Той ни... Е, момчета, добре ни затвори! Направих кръст! Първа игра, първа победа. Добре, този герой е много готен. Особено на този мап. Много дядка, е счупен. Идвай с нас. Дядка, идвай с нас. Не се прави. Ееее, дядката. Добре, аз съм пак същата схема. Превземаме центъра и го държим завинаги. О, не. Оу. Не ми харесва това. Айде, движи се, бе. Това с брадвата. Давай, с Богом, приятели! Тая ма бутна с бухалката в изстрела! На Пайпър! Браво, Пайпърче, макси тук, Пайпърче. Той умира. Добре. Е, сега събирам... Ние сме. Е, сега събирам ултимейт, че затварям границата. Ето, гледай са. Той сега ще взриви всичко! Не бе, човек, стерите бе, сега за това се крием, бе. Е, ние почти го спечелихме, споко. Леле, той е много доджва, обаче по-пеша. Ето, спасение. Ето, прикритие. Прикритие, приятели мой. За хората, които не са играли Call of Duty или някои по-стари игри. Абе, аз ще убия Мортис. Сам. Само внимай, той да не те... Айде, назад. Нашия трябва да бяга. Назад. Но то не е ти, то другия трябва да е назад. Назад, бе, дявол! Кой е смел, бе, той? Вече има страх, като... Дядка, назад, бе, брат! Не, той идва за мен! Резачката за чесън! Не! Къде го изпрати? Къде ги прати, човек? What? Дерето се отказа. Ай, стига толкова, те са на... Бая клипа, смисъл, 17 минути, аз като изрежа там. Стоп, ти няма какво да къташ, мисля, че на тебе правихме само победи. Да.
Ем, пичо, аз сметам това да е края на този епизод. Не забравяйте да се абонирате за Shadow, като цъкнете името му в удивителната горе в дясно или в заглавието на този клип и може да му оставите един коментар. Лимон. Вие знаете защо. А на мен пък ми оставете коментар с кой герой искате да направя следващия клип. Защото в момента имам доста отключени герои, такива с които почти не съм снимал, така че оставете отдолу в коментарите кой ви е любимия герой и с кой искате да снимам. Аз ще ги прочита и ще избера някой от тях и ще ги снимам в следващия клип. Така че да, това беше всичко и бай-бай, Shadow. Бай-бай!